Всички ми казаха, че не мога да отида на море без пари. Но ето ме с празни джобове. Тръгваме от центъра на София към столицата на купона. Слънчев бряг! Миналата година доказах, че е възможно. Без пукнат лев, Слънчев бряг, чакай ме! Купона е в Созопол! Еми, отиваме и в Созопол. Сега трябва да си хванем метрото към Младост и оттам към Цариградско шосе, да излезем на магистралата и да почнем да сме професионални стопаджи. Обаче проблема е, че метрото се плаща и трябва някой да ни го плати. Здравейте, госпожо! Отиваме на море. Не ви ли се говори с мен? Не ви се говори, не съм ви симпатичен. Здравейте, господине! Чакайте, стойте! Няма нищо да ви продавам. Моля ви се, изслушайте ме. Отиваме на море без пари. И ви гледам така, че сте човек с костюм, с възможности. Така че моля да ни купите 2 билетчета за метрото. Отказа човек и нищо. Ще намерим и други. Не желаете, дори не желая да ви кажа за какво става на въпрос. Моля да ни купиш 2 билетчета за метрото. Да мисли, човека! Бомба! Пристигнахме на спирка Мост 1, сега към Цариградско шосе. Айде! Добре, бе, чакай, бе, нали сме в София, бе, какво става? Но чувството, че сме в джунглата. Гледай, каква кола, гледай. После трябва да се проверим за кърлежи. Айде на морето, взимай ме от трасето. Ла-лейла, ла-лейла, ла-лейли. ...32 градуса показват термометрите, а така като гледам, никой не иска да спре. Търсиме бургаски коли, викаш? Еми да, това тук зареждам. На бензиностанцията? Еми да. Сега намерихме един човек с бургаска регистрация, ще ни закара до Черна Маца, изхода на София. На миналата година, когато ходихме на море без пари, оттам ни взеха бързо. Дано имаме късмет тази година. Дами и господа, феноменалното се случи. Качиха ни 2 прекрасни очарователни момичета. Пътуваме към къде? Пътуваме вие до къде сте? Към Влас, ние сме към Слънчев бряг, майко бомба. Излезна ни късмета. Цените на горивата в момента, това си огромен жена да ви качи. Да. Живи късметли. Не само, че ни качи, ще ни закара до Слънчев бряг. Гледайте, на бензиностанцията купи ми вода. Какъв джентълмен, дама от 21 век. Купи ми вафла. Научаваш да оценяваш малките неща, когато попаднеш в такава ситуация, както съм аз в момента. Да. След броени минути сме в Слънчев бряг. Момичета, как си изкарахте в нашата прекрасна компания? Виж, аз рядко взимам импулсивни решения, ама този път се струваше. Това е! Хайде, благодаря, че ни докара. Моля, пек, убийте ги. Ще ги убиеме. Пек на топло и мек, това е пожелавам. Еми, благодаря ти за пожеланието, може би няма да се сбъдне. И да ви се вярва, и да не ви се вярва, сме в център на Слънчев бряг. Нека да видим дали ще може да оцелеем в тази парти джунгла. Habibi, come to Sunny Beach. Габана! Аз
трябва да изпълня едно твое предизвикателство и ти ще ми почерпиш едно парче пица. Да. Имаме ли сделка? Целуни някоя. Ама по бузата може ли? Не. Добре, пех. Значи може по ръката, а по врата? Не, костата. Много съм гладен. Не съм ял откакто тия момичета ме почерпиха вафла, ама това вече минаха 6-7 часа. Реално аз си нямам приятелка. Ако е хубаво момиче, е win-win situation. Тъй че, що не? Добре. I need to kiss a beautiful girl. Are you in for it? Just a kiss, you wanna know? Мили! Мили! Hey, just one kiss. Бомба! Сами дължиш едно парче пица вече. Хем целунах момиче, хем ще ям пица. На къде по-добре? Казват, че парите купували приятели. Аз в момента отивам на купон с точно 0 лева в джоба, да видим дали ще мога да си намеря някои дружки. В TikTok си ме гледал. Къде сте вие? Търсиме си компания за купони. Може би вече се досещате, след вчерашния купон часовете ми са толкова, колкото парите ми в джоба. Но продължаваме! Що така рече не качиш без пари? Как го реши? Що? Така, брат ми, аз ги карам постоянно, който се гледам някой топло време, то хората... На първата минута не качи. Браво! Да. Вече сме в Бургас, на половината път, още малко и сме в Созопол. Ако може толкова бързо да ни качат отново. За Созопол ли сте? Айде! Пред тези 100 000 човека казвам, че това е жената на живота ми и я обичам с цялото си сърце. Е, това е. Само стана и прак да предложиш пред камерата и вече жълто е пълно. Планирали сме други неща, но ако искаш, може си ни видим това. Аз ще съм ви водещи съм ви на сватбата. Не, обещава. Ако реално ме поканите на сватбата си след време, 1 лев няма да взема. Обещавам! Ева! Кога да беше качил на стоп? Сега ще почнем и да водиш. Е, добре, що решите да ни качите? Аз съм пътувал на стоп като ученик и да ти кажа, вие съм си казал, като видя 100 мъжи ще им взема. От кога не сте яли? Еми, от вчера вечерта. Сега ще минете да ви вземем нещо. Еми, дами и господа, в Созопол сме. Чувай, тук сме. Два големи тунера. Всичко без люто. И един голям чипс. Ама няма нужда, бе, човек. Ами трябва да имате, бе. Не ме снимай, че съм като освирепял, както не съм ял толкова часове. Пари за чатъри и шезлонги нямам, но сянката под дървото е безплатна.
Тук от всякъде мирише на храна, а аз вече почвам да огладнявам. Днеска момчето, което ни почерпи Джуниор, аз си спомних, че ни купи един чипс, което не е най-добрата вечеря, но пак става. В момента съм на път да направя една от най-големите глупости, която може би съм правил в живота си. Това е лодка, а на 5 метра от мен е караваната най-вероятно на собственика на тази лодка. И решихме да спим в лодка в Созопол. Много екзотично, нали? Дами и господа, Хотел Милион звезди. Ден последен, връщам колички, за да изкарам някой лев, да си купя нещо да хапвам и излитам след това. Хайде! За точно 1 час и 1 минута сме събрали 5 лева и 70 стотинки. Сега отивам до супермаркета да си купя нещо, понеже умирам от глад. Честно съм си ги изкарал парите. И така, айде! 3,44. Така се ходи на море без пари. И понеже ми останаха още пари, ще си взема и магнитче за спомен. Ето го, народни цени. 1 левче за магнит. Тъкмо като за нас. Ето, че не само отидох на море за 0 лева, а и се връщам с много незабравими спомени, а също така и с 1 лев. Изводът от това приключение е, че важна е не крайната спирка, а пътешествието по пътя към нея. Всичко зависи от нас, защото щастието не струва нито лев.